Здравейте и за много години! Нищо, че вече е март месец. Най-вероятно ви е направил впечатление, че не съм правила видео от супер много време. И просто знаете, че като е студено времето, тази зима беше изключително студена в сравнение с миналата. И просто нямаше какво да се прави нито по двора, нито вътре, дори спалнята, която бях тръгнала да сгубявам от последното видео, така е оставена, просто защото там е много студено и извода, до който стигнахме, добре, че преживяхме тази зима някак, въпреки че ние с детето не бяхме много тук, понеже беше постоянно болен. Но ще се наложи да направим изолация външна на къщата, тъй като беше доста студено и честно казано, особено когато имаше един период, в който валеше много сняг, имаше силен вятър, в самата къща вътре се усещаше как се едно духа вътре в самата къща. И сега на пролет това ще е нещото, което ще правим, защото другата година трябва наистина да е доста по-топло тук. Да завършим двете спални долу най-накрая. Надявам се да се случи до края на този месец, но аз гледам много вече да не си правя прогнози, защото ако се ми следите видеята редовно, виждате, че много често плановете, които имам, не се случват точно така, се случват малко по-бавно, но пък за сметка на това, тук тези дни малко подрязвахме дръвчета, но пък сега започвам усилена работа в градината. През останалото време ще започна вече по-интензивно да сглобявам спалнята, защото и там си има доста работа. Самата спалня и самите шкафчета са доста по-пипкави. Аз, ако си спомняте, в по-предишните видеа ви бях показала всъщност как изглежда самата спалня. То е като, да речем, спалня с секция. Аз така му казвам, не съм сигурна дали така се води. С шкафчета, които са на 2 етажа и ъглов гардероб, който също е доста пипкав и общо взето може би ще отнеме един ден, даже да не кажа 2 дена, в които да се сглобява и един ден, в който всичко да се монтира и да се прикрепи към стената. Но нямам търпение вече. Времето е много хубаво, супер слънчево е и най-много се вълнувам, както винаги, за градината, защото тази година няма да сеем отпред, а точно отзад в големия двор, който ще ви покажа сега какво се случва там. А преди да идем в задния двор, искам само да ви покажа какъв е плана за тази част от градината. Миналата година започнах да засаждам цветенца, всичко се огради с камъни, за да е по-красиво. Взехме още лампички, сложихме още от тези плетените оградки. Всъщност, да ви кажа, много не съм доволна от тях, понеже ето тези ги взехме лятото и може да видите разликата между тези, които са от миналата година и тези, които са новите. Не знам дали се дължи на това, че беше много студено или за това, че са изцяло от клечки, но много лесно се чупят. Затова, ако може да си изработите вие или да си вземете нещо по-стабилно, не ви ги препоръчвам, просто защото предполагам, че след една година всичко трябва да се подновява наново. А и честно казано, сега с тези цени не са много на оферта. Идеята в тази част на градината е ето тук. Искам да взема едно декоративно дръвче, било то магнолия или нещо друго, което да е цветно и същевременно да придава цвят. Да засадя още храстчета, цветя ето тук в тази част на градинката и да стане като едно кътче, което да е с много цветя, храстчета, дръвчета, цветни и така нататък. И да взема една метална, още една арка, която всъщност да е с пейка, за да мога тук да си го направя, както вече казах, цветно кътче. И било то да прочетеш книга или да си изпиеш кафето, просто много искам за такова място, а пък от тази страна вече ще остане батута на детето, защото той е доста голям, а няма много къде да го държим. И сега ще ви покажа отзад какво се случва и какво ще правим там. Така, ето и как изглежда двора ни. Вече имаме ограда, която не е напълно сложена, защото остана ето там
тази част да се сложи, но вече на почти целият двор има ограда. Като ще вземем и една оранжерия, защото от миналата година видяхте какво се случи с масово градините на хората, колко много домати загинаха заради болести и малко така да се застраховаме. По план идеята е в оранжерията да засадим краставици и домати. Останалите лихи, които имам от миналата година, ще се пробвам след малко да ги пренеса насам, след което имаме тези изсъхналите клечки, които са от дърветата, ще ги сложа в най-долната част на самите лихи и след това ще ги покрия с пръст, почва, тор, най-различни такива, за да мога да ги умешам хубаво, за да може максимално да се облагороди почвата. А тук вече си имаме и няколко дръвчета. Ето ги, най-различни череши, тук си засадихме и боровинки, които между другото за момента много добре се развива. Даже ето това там е започнало да цъфти. Има и едно кученце. Ехо! Добре, много не ме отразява. А пък ето тук ще си засадим малко ягоди. И общо взето, задната част на двора, както вече споменах, ще бъде изцяло градина, овошки, зеленчуци, въобще абсолютно всичко. Гледах, че в момента могат да се сеят моркови. Ще видя къде ще ги засадя всъщност, понеже пък тук трябва да мине... Ще дойде един човек с фреза да обработи самата земя, понеже виждате как е от извозване, багера, който беше идвал, отделно самата почва трябва да се обработи и след което ще се натури. И общо взето това е за момента. Сега отивам да видя какво се случва с повдигнатите лихи и се надявам да не са много тежки, за да мога да ги пренеса насам. И така, захващаме се лека по лека за работа. А на вас, ако ви е интересно, останете до край и изгледайте това видео, защото много се вълнувам и нямам търпение вече да се случват нещата. Още от миналата година, не знам колко пъти ви говорех как нямам търпение да оправим двора отзад, за да може да си направим градинката. И сега това най-накрая се случва. Много съм щастлива, въпреки че времето... Въпреки че е слънчево, малко така податливо, но каквото стане в крайна сметка. Никой не е казал, че днес трябва да свършим всичко, но сезона започна. Добре, първата леха някак си я закарах там. Сега трябва да закараме втората. След което мисля, като ги сложа заедно, да направя една пътечка между тях, понеже имаме тук малко едни циментови блокчета, като плочки са такива. Да ги сложа с... Ще ги закарам най-вероятно с количката и ще направя една пътечка, така че горе-долу да може да се минава, защото все пак там ще има трева и е хубаво така според мен да се отдели. А пък другата, само искам да ви покажа, ето там до колата, всъщност са лихите, които са повдигнати. И трябва толкова внимателно да ги взема, за да не ударя колата. И логистиката е малко по-сложна, отколкото очаквах. Надявах се да се някъде по-насам, но съвсем бях забравила, че сме ги сложили там. И сега отивам да взема другата и продължаваме напред. И втората я изкара. Обаче много е неудобно за носене. Първо, защото има мрежа. И второ, защото е супер дълго. Дори да бях с по-дълги ръце, пак нямаше да мога да я нося. Но поне двора не е далече, така че правя една почивка от 20-30 секунди. Продължаваме напред и даже всъщност докато си почивам ще взема количката да натоваря циментовите блокчета, за да мога да ги закарам тях първо и после да дойда за лехата. Да си остава там и повече да не местим.
харесва тук. Мисля пак да го върна където си беше. Направо му разказах играта. Ох, направо, честно казвам, доста се изморих. Не защото е толкова сложна работата, просто както вече споменах, е малко по-трудно носенето. Мислех си да се опитам да го натоваря на количката, обаче то просто е много дълго и най-много да го щупя, понеже дървото, честно казано, мисля, че малко е поизмръзнало и е доста крехко в момента. Така че имам, може би, един съвет, поне по лични наблюдения. Ако мислите да си правите повдигнати лехи, не ги местете и не ги прибирайте на места, където ги е валяло цяла зима, било е супер студено. Не знам, може би за другата година ще помисля да ги покриваме с нещо, когато дойде есента, защото, честно казано, това дърво не знам колко би могло да издържи. А сега отивам да взема една мотика и понеже не знам дали видяхте, но покрай двете лихи, които сложих, има трева. Тази трева мисля да изчистя и, както вече ви споменах, искам да направя една пътечка, която да минава между самите лихи и след това ето тук до тази горе. Не знам защо, тя винаги е накриво и отпред, като я бяхме сложили, пак беше така. И после имам да засадя едни ягоди и съм си взела няколко семенца, които мисля да ги сложа отпред в градината. Там все пак, нали, ще е цветна градина, тук ще е зеленчуково-вошна. И така, общо взето, да не се чудите защо слагам лихите от тази страна. Както вече споменах, двора ще го обработват. Предполагам, че тази или следващата седмица, защото сега вече е по-хубаво времето. И след като се натури, тогава ще сложим ето тук, евентуално, където е изчистеното, или в онази другата страна, ето тук до къщата, евентуално, понеже мислихме преди да вземаме като такъв контейнер, който да си го направим като складче, обаче още е под въпрос, тъй като не сме много сигурни за това нещо. Иначе оранжерията ще е такава като на комшиите. И просто преди да я сложим, трябва вече да се обърне двора и сметнах, че най-добре ще е да сложа лихите от тази страна, тъй като е доста слънчево, светло. И все пак, докато пораснат дърветата, има много време и до тогава ще си на чудесно място, според мен. А пък след като направя пътечката, отивам да начупя много наситно клоните от старите дървета, които ще ги използвам за най-долния слой. На много места в Германия, мисля, че там още няколко държави сега ползват много този метод. Ако имате повдигнати лехи, най-долният слой да е с много тънки клони, дървета и така нататък. Някои дори слагат кашони. Аз всъщност не бих искала да слагам кашон, тъй като, знаете, много кутии ползват най-различни отцветители, всякакви материали, които малко или много после се разграждат в почвата. Да е възможно максимално био. След това ще сложа пръст, която имаме от двора, след което ще сложа оборска почва и тор и най-накрая ще го мешам с такава копешка тор, която е с най-различни примеси. Миналата година го правих така, с изключение на това, че най-отдолу не слагах дървета, клони. И да, след това всичко се обмешва. Ще посея морковите. За тях не съм сигурна дали е много добра идея да са в
леха, но все пак ще пробвам. И другото, което искам да направя е разсъд за чушки. В другата леха ще видя какво ще засадя. В тази квадратната, както вече казах, ще има ягоди. Така че отивам да се захващам за работа, защото вече минава 10 часа, въпреки че аз не станал супер много рано. Просто изчаках да се стопли времето, защото сутринта имаше малко мъгла и беше по-студено. И времето се минава и всеки път е така, докато се хвана да правя нещо, докато се усетя, и то останало време да взимам детето от градина, пък с него не мога да върша по-такива тежки неща. Така че сега се захващам. Аз съм с много модерна прическа, но нямам други подръчни материали на момента. Това, което направих до момента е сложих само 4. Сега ми остава място, може би за още около... Ето тук сложа още 1, 2, 3. Да взема още 4, просто защото не мога да бутам количката с повече. След което взимам клечки. От тази страна остана също да сложа още. Искам тук до 2-3 часа да го приключа това нещо, за да може после да си сложа почвата и да посея каквото съм решила да сея. Ще видим какво е. Едното е моркови със сигурност. Ще видим от другата страна какво е. Може би първо ще си направя разсъд за лючи чушки. Понеже тук общо взето, като сложим парника, искам да ми се освободи повече пространство и да засадя по-обемни растения, тъй като в самите лехи аз не мога да съдя кой знае какви. Но имам и една друга идея, която току-що се сетих за зелен фасул. Много ми хареса, бях видяла, мисля, че едно видео в TikTok, пак така на повдигнати лехи, и бяха сложили едни метални като пръчици или по самата дължина на лехата. И след като порасне фасула, го увиват около него и така растеше много. Но пък и тук зависи, че климата е друг. Ще видим общо взето. Ще го обмисля хубаво преди да почна. Пък по-нататък мисля да се направя още поне 1-2 лехички. Да си имам така на открито и вече в оранжерията и отделно ще има заседение в почвата, тъй като винаги има вариант нещо да не се хване някъде. Въпросът е къде ще бъде. И така, отивам аз за още почки и продължаваме напред. Така, след 330 курса с количката, горе-долу успях да напълня едната повдигната леха, като мисля нея да не я пълня повече, тъй като тук ще има моркови в крайна сметка. И просто не мисля, че има нужда чак толкова, пък и общо взето, евентуално най-много още 1-2 колички отгоре. Но гледах да облагородя почвата с торф, оборска почва, такава почва от двора, не знам как се води. Отделно бях прочела, че е хубаво, когато се засаждат моркови, да се сложи малко пясък. Това, което виждате по-светлото тук, е пясък и много наситно натрошени черупки от яйца. И мисля, че добре се получи. Много така гледах добре да объркам цялата почва, за да може навсякъде равномерно да е умечена. Сега тук съм си направила 2 речета, в които ще засадя морковите и след това ще ги полея. И влизам вътре малко, защото стана много силно слънцето. Аз съм сутринта рано навън, въпреки че днес беше по-хладно. Вчера беше някакси една идея по-топло, но пък сега стана много топло изведнъж. И ще гледам да довърша това, пък утре ще пълним тази, просто защото отнема страшно много време. Аз като съм сама и става доста по-бавно. Сега започвам да сея и продължаваме напред.
Понеже малко стана късно вече, сега ще нарася в градината ето тези семенца. Не правя абсолютно нищо, просто ги хвърлям на местата, на които искам да поникнат. И след това се дава така или иначе време след 1-2 дни да вали дъжд. Не ги поливам изобщо. Миналата година така направих и видяхте колко много бяха цъфнали абсолютно всички. Така че сега отивам да го свърша това и после ще видим какво ще правим. Здравейте отново! Днес е трети ден, от който съм се захванала, освен с градината и с спалнята. Миналата седмица тати ми помогна да сложим меката част, не знам гръб ли се води на спалня, аз му казвам мека част. И въпреки че много харесвам Mac Home, от тях всъщност си закупихме спалнята и самата гарнитура, която е към самата спалня. Ще я видите по-нататък, вече като я сгубя, но ето тук ще ви покажа как горе-долу трябва да изглежда в завършен вид. Ето виждате в момента, още не е завършена, но единственото, което бих оставила като забележка към тях е, моля ви проверявайте дали меката част си пасва с дупките, които са към спалнята и самите болчета, които бяха оставени за да се сложат, бяха прекалено къси. Меката част е доста, как да кажа, дебел материал и същевременно трябва да излезе от другата част към съответно спалнята, за да може да се прикрепи. И това единствено бих дала като обратна връзка към мебелите. Иначе искам да ви кажа, че всичко е обяснено толкова добре, подробно. Има си карта на абсолютно всички части, кое къде трябва да влезе. Всичко е описано много подробно и сега ще ви покажа горе-долу как изглежда. Така че всеки човек вкъщи да може да си го сгуби, но пък ако нямате възможност, винаги може да си заявите. Не съм сигурна единствено каква е сумата на тази услуга, да дойде човек на място и да ви сгуби абсолютно всичко, но ето така представлява монтажната схема и съм много доволна, защото ето тук отдолу са ви обяснени абсолютно всякакви части. Дори, знаете ли кое е най-хубавото? Значи, ние като поръчахме спалнята, мисля, че бяха около 21 или 26 пакета, няма значение, но абсолютно всеки един пакет е номериран и надписан. Сега ще ви покажа. И съответно, когато тръгнете да сглавите схемата, която имате, ето тук отдолу ви пише. Сега ще обърна да ви покажа. Така, ето тук ви пише, ако виждате 5, 6, 7, 21, т.е. това е пети номер кашон от 21, това ви е левия модул за спалнята, шести кашон е също от него, т.е. двата кашона са за левия модул и супер лесно обяснено, така че да не се объркате и да не изкарвате абсолютно всякакви дъски, летвички, фазери и така нататък, да се чуете кое за кое, защото от Мебел Мак бяхме поръчвали спалнята горе, въпреки че изглежда добре, там нямаше нищо такова и честно казано много неприятно, защото има някаква схема, обаче същевременно не е обяснено подробно и другото, което е, много от нещата бяха дефектни, съответно има някои шкафчета и чекмеджета, които не се затварят. Но това е друга тема. Не искам да звуча като някоя, която се оплаква, но просто като виждам разликата и бях длъжна да ви споделя, защото смятам, че когато се купуват мебели, има двете крайности. Или гледаш нещо, което да ти е практично и също време да не е много скъпо, или влагаш малко повече средства, но пък залагаш на нещо хубаво. В случая тази спалня, която взехме, е малко по-скъпа, но и същевременно не забравяйте, че тя е с модул. Тоест, това ето, което виждате гардеробчето и второто, което съм сгубила в момента, това се водят нощните шкафчета.
И те са от двете страни на леглото. След това ето тук горе имаме още една, то се води пристройка или надстройка. Извинявам се, малко ги бъркам, но е горе до тавана, след което имаме ето това шкафче, той идва тук и след това започва ъгловия гардероб, който предполагам, че ще е някъде до тук. В смисъл, говорим за наистина голяма гарнитура, която смятам, че си заслужава абсолютно парите. Сега ние като я купихме беше около 3000 лева, в момента не съм гледала как вървят цените, но пък тогава имаше някакво намаление и наистина съм много доволна. Меката част е страхотна. Тези, които виждате тук, дето са подпрени, те пък са за отстрани, но съм ги оставила за накрая да ги сложим, което може би не е много добър вариант, защото пък все пак трябва да се съединят всички гардероби. Идеята ми беше да не ги цапам сега, но първо да сгубя другите гардероби и след това ще трябва сигурно един ден само да се съединява, тъй като всичко се свързва едно с друго, но ще видим как става. За момента мисля, че много добре напредвам. Вече един път, като съм сгубила единия шкаф, с втория ми беше много по-лесно. Даже почти не съм гледала схемата, просто как да ви покажа, за да знаете колко е лесно и удобно с всяко нещо. Така че това, което остана в момента, е да си, ето тук съм си сложила горе-долу да видя къде ще дойде ъгловата част на гардероба, защото тя се свързва с този шкаф. Впоследствие, като са сгубени, влиза едно в друго там някакви дюбелчета. После тук също има и огледало на вратата, а тук трябва да има един двоен гардероб и може би още един единичен или само двоен, не съм много сигурна. Но дано не съм повече, защото честно казано, като гледам стаята доста се запълни. А пък ето тук исках да си сложа една тоалетка, може би да няма място за тоалетка, но както и да е. Та печка ще трябва да купим. А иначе тук в детската стая си е все такава, как да кажа, кочинка. Това, което мисля да направя. Ужас, вечно одрали ламината. Не знам, давайте някакви хакове, ако знаете как може да се замаже това положение. Но това, което ми направи впечатление, като ходих отзад в двора, е, че всъщност ето тук на тази стена е имала врата, която просто е задзидана с бетон. И всъщност ние така или иначе ще правим външна изолация, но просто ако успеем да направим стаите преди изолацията, със сигурност ще искам този гардероб да отиде на тази стена, защото там духа много студено, а пък това легло да го сложа насам, в случай, че като вземем печка, тази стена, която е тук и топли, да е леглото на детето. А пък после вече ще видим това. Другото може и наварно да си го вземем. Просто стаечката е много малка. Не знам дали се вижда. И от мебели почти не остава място за игра. Пък такава ми беше идеята. Като е хубаво времето навън, като е лошо вкъщи. И така. Аз продължавам напред. Остана ми да... И тук почнах да кува пирончета. Останаха още малко, след което почвам другата част на гърба. Изправям го и почвам другите шкафчета, така че чао за сега от мен. Добро утро! Днес очакваме, може би към обяд, да ни доставят парника, оранжерията всъщност, която ще изгубим малко по-късно днес. А пък през това време, докато дойде, мисля ето в тази част, тук точно пред мивката, да засадя малко спанак, да видим все пак дали ще се хване. По принцип тук отпред не мислех да садя някакви неща, но просто отзад няма да има къде, тъй като е доста открито, е слънчево, а пък знам, че те обичат малко по-сенчести места. И въпреки, че времето нещо се разваля, мисля, че го даваха към обяд да вали. Би било страхотно, тъй като ще намокри и почвата. През това време ще отида набързо да проверя отзад в лехите какво се случва и дали имат нужда от вода. И така, продължаваме напред. Ето и как покрихме лехите, защото бях ви показала, че от тази част на двора не сме сложили ограда. Има кучета, които идват и много странно за мен се качват върху лехите, които... Защо? Но както и да е.
Сега, понеже вчера стана късно и нямаше кога да снимам, пък и беше доста студено. Ето какво успяхме да направим за може би 2 часа, като си има в предвидение. Първоначално бяхме обърнали ето тази част и бяхме сложили от горната, то трябва отдолу. И сега отделно ще слагаме другите части, които не съм сигурна точно какъв материал се водят. Но чакаме същевременно да дойда да ни фрезоват двора, тъй като оранжерията дойде преди това да се случи. Трябваше да е обратната стъпка. Става много студено, много кофти време, но общо взето това е. Оранжерията е 6 метра и е доста просторна. Здравей! Ей, миси! Ти си новия телефон ли? Да. Така да ви покажа, една част от двора вече е фрезован. Не знам всъщност дали другата част ще я фрезоваме, тъй като не знам дали се вижда, но излязоха страшно много камъни, страшно много боклуци отдолу. Отделно, още когато чистихме самия двор и бяха идвали багерите и камионите да разчистват, са потъпкали доста земята. Съответно беше доста трудно на човека, който е с фрезата, да обработи. В момента излязоха страшно много боклуци навсякъде, което означава, че това ще трябва да се почисти. И може би ще караме лека по лека. Няма най-вероятно целият двор да го засаждаме за тази година. Евентуално ще видим и как ще се движим с времето, защото също, че не е много хубаво в момента. Дават го тези дни пак да се разваля и съответно ще видим какво ще се случи. Но ето тази част насам, където е зелено, е доста по-чисто. Единствено тук, където е минато в момента, където всичко е изровено, ето тук даже има някаква подкова, въобще страшно много, ето така още изкарани боклуци. Просто ние минахме един път вече, изчистихме, сега трябва може би втори, трети път. Но да, ето тук в оранжерията също вече е фрезовано, така че сега остана само да сложим и горната част на оранжерията и след това вече, когато ни е готов расата, съответно ще го засадим. А тук като гледам са излезе още боклуци. Просто няма край. Това е просто, аз наистина не мога да си обясня. Просто как е възможно да си докараш двора до такова състояние, че да го ползваш. Аз съм ви показвала няколко видеа назад. Двора беше просто сметище. От строителни материали до дървета, до патрончета, от всякакъв алкохол. Просто тук този двор е ползван за да не ви казвам за какво. И същевременно наторихме с оборска тор. Ето тук имаме още няколко останали купчинки, понеже по-голямата част ги разнесохме насам. И ето тук в тази част, то се вижда къде е по-тъмно. Но със сигурност, ако не е тази година, другата ще трябва още може би един път да се мине още веднъж двора, пак да се изчисти, да се натори наново, за да може да е, както се казва, изцяло чист от до. Между другото, не знам при вас как е времето. Днес е сряда, 18 и е доста студено. Аз съм даже с шапка и зимно яке. Печката е запалена, но просто времето става по-студено. Сега ще хвърля едно око на ето тези лехички, какво се случва, защото много ми е интересно как се развиват. И така като гледам, всеки ден си растат добре. И това е от мен за тази седмица. Пожелавам ви един прекрасен уикенд, да си починете, ако пък работите, да свършите всичко, което сте си предначертали за уикенда и дано времето да е хубаво и да се радваме на повече слънчеви и усмихнати дни. Чао от мен за сега и до другата седмица!